Да. Аз се занимавам с обществени дейности и зрители. Но единствено се обидам на Яна. Сега се налага. Да, аз казах да отидем към президентството, защото карате за хората. Айде следващия номер. They have a cave throne. Нали къде беше? Това кое? Cave throne. Кое? Господин на пръстените. Оня с... Да. Е, те с нинджите. Те са работи. Защо? Да, част ми Конституцията. Имай! Ще направите дългометражни фьорди. Мари. Да се анулират всички актове на хората, които са вътре и са задържани! Помня се много ясно. Ние дойдохме с голи ръце, без защитова и палки. Ние не ги предизвикахме. Ние искахме просто да блокираме, за да ни отразят. И какво получихме? 12 арестувани, скъсани панели, баби на по 60 години дърпани за косите. Това ли трябва да получаваме? Не!
да се вземе в ръце и да наложи вето на този закон! Вето! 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 Имам едно такова питане към премиера. Толкова ли е трудно да спре до нас, да ни попита какво искаме, а трябва да праща хора, за да ни бият? Толкова ли е трудно? Янко! Дай да ходим на стълбите, там се ви чува. Само да кажа на всички, които не са запознати, протеста не е под политическа шапка, а ние сме граждани! Явно някаква част от нашите хора са били възпрепятствани. Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Хора, разберете, ние сме тук да подкрепяме кауза, не да сме политици, но нека те да вземат правилното решение, за това те трябва да ни чуят, а ние какво искаме? Вето! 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 Ако някой иска да изрази своето гражданско мнение, не политическо, да заповядат тук, но да не е политическо, пак повтарям, защото ние не сме политици, ние сме граждани. Млади хора, ние ви поздравяваме, защото България е вашето бъдеще. И вие не напразно, не случайно сте тук, защото сте застрашени за нашата страна, за нашата природа, за нашата България. Поздравявам ви за това, че вие чувствително отговаряте на въпроса. Вие сте хората, които разбират, че България е в опасност! Вие сте хората, които разбират, че природата ни е в опасност! Че те я дават на частници, които да печелят на гърба на този изсладен народ! Вие сте хора, които вече на вас принадлежи бъдещето, за това сте вие тука! Победа! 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 Това сте вие, нашето бъдеще! Поздравяваме ви!
Давай. Те са там с знамето. Еми това са на гвардия знамето. На ръцата. Ей, това са знак на тайна. Явно гласуване контактна група, която да преговоря от името на гражданите. Хора! Всичко това за споразумението са глупости. Има закон, който е прият. Това нататък няма процедура. Къде бе? Предаваме. Трябва това път да послушам на народа, да си наложи ветото и да приключим тая работа. Не ни трябва контактна група, не ни трябва представители. За други неща ни трябва. Няма чакай да свършим. Да се чуваш! Последно! Няма какво толкова да се преговаря! Искаме само едно нещо! Това е закон да го върне президента, да си отиде в парламента и да го оправят! Да махнат всички тия глупости от него! Ами и това е начина! Има парламент да си свърши работата както трябва, а не да урежда интересите на някакви мути! Добре! Мафия! Мафия! Моля, който желае и има какво да каже на гражданството да заповяда. Гражданите тук предлагат за момента да не създаваме никакви контактни групи, а да намерим начин да свържем нашите организации и да настояваме за вето пред президента. Вето! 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 Граждани, моля за внимание! Искам да ви кажа някои важни неща. Граждани, политическите партии в България 23 години вървят срещу гражданите. Затова ние гражданите предлагаме на база на документ Хартата гражданско управление да предложим на политическите партии реформа в законодателството. Ние искаме да намерим начин политическите партии да се реформират. Политическите партии на си... Вето! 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 По закона вето! Те нямат право на нищо друго по закон и по конституция. Който желая да говори? Само да попитам дали този закон е лобистки, защото аз видях хора с сноуборд, които искат да гледат дърветата и да се движат между тях! Само да попитаме господина, ако няма дървета, по чакъл ли ще караме и покрай тях си, бе? Оставка! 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 Оставка!
Искам от тук да призовем президента в 3-дневен срок да вземе своето решение, за да не бъдем критики и да не продължават да ни мачкат! До победата! Всеки ден ще е така! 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 До победата! Значи за хората, които не ги познават, смисъл мене, защото и аз не ги познавам, аз съм Янко Петров и не съм от политическа партия, защото съм гражданин! Ние искаме ли България чиста? Искаме ли България да си е наша? Нека някой от вас да каже дали не мире за парковете и за всичко останало. Имайте предвид, че премиерът с този закон показва Натура 2000, която е европейска! Нека всеки власт човек, който иска да ни дължи мнението, да заповяда на жен страховете, елате и къде. Хора, много се радвам, че сте тук! Всички са осъзнати, но искам да ви кажа още нещо. Това е половината работа. Ние след това се приберем с чиста съвест, че сме били тук и че сме викали. Но в същото време, в момента, в гората продължава да се реже и не се спира. Започва се от ранна пролет и се кара до късна есен. Аз живея в гората вече 4 години. Нямам съседи, само дървета са ми съседите. И повярвайте ми, дърветата намаляват със всеки ден. Така че пак ви казвам, това е половината работа. Другата половина е да отидем горе в гората и да си пазим гората. Да гледаме се как изпълняват работата си. А не само тук. И гората е наша. И останалите са наши. Никога не съм гласувал. От никоя политическа партия не съм. Аз съм само гражданин, който иска да живее в чиста България. Но е. Искам да кажа на всички българи, защото това е нашата гора, Бог е създал гората и дърветата. Трябва да ги пазим една позиция. Така, всички българи трябва да се направим да викат. Да си кажете да дойде да кажете. Лекарата в парите. Мафия! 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 Това е цивилизация! Това е за всички неща в цяла България! Това е нашето богатство! Дърветите горите! Трябва да се борим за това! И да се права! И да се дайся това, което да ни додаде! Трябва да обърнете всички политици и за всички хора, които не знаят за какво става въпрос. Да обясня защо сме само млади хора. Почти само млади хора. Защото младите хора сме ходещи трупове в тази страна. Ходещи трупове, които се чувстваме обречени без капка никакво бъдеще. Защо сме толкова много? Защо сме толкова? Защо не сме повече? Защото толкова сме останали, които го осъзнаваме това. Ние сме последните.
погребете ни и нас, и вече няма да има никой, който го еня. А защо е повода в горите? Знаете ли защо? Защото природата е последното неопетнено нещо в тази страна. Ние там бягаме. Там искаме да избягаме от цялата гнилоч. Отнемете го и това, и труповете ще си легнат в гроба. Президентът е там! Няма нужда да гледате насам! Натам! Натам трябва да викаме! Къде се тръгваш? Не бе, обратно към Оров мост. Към моста! Ами пак към Оров мост. Не. Към Оров мост. Да. Не, идеята е към Оров мост. Отново сега пак да се върнем там за такова. Отново към Оров мост да повъркаме полицията. Цветанов ще откача. Да, сега... Това се е скрил заради взривовете 3 дена Цветанов се е скрил. Айде отново. Отново към Оров мост. Между другото, много ми е неприятно от вас знаме кое е отпред. Говорих на ръцата, на Васка. Отидах с някакъв пич, викам, какво това знаме, какво правиш от прозорика ми, вика, те не са тук на това. Окей, тогава ще поговорим с някакъв. Ми това има само. Поне не се афишират, смисъл, само лично. Някой ясно, някой има да не знамена. Здравей! О, да, аз се видях горе като снимам. Да, снимам тук, предавам на живо. Да, браво. Просто видя ли? Да, тук, да, видях. Върна се един праз, бях силен, всичко като за на камера. Моля ви се.
Здрасти. Така ли, на барикади? На лудите прави. Така трябва. Така ни каза Бойко реално. Да искат там да затварят Министерски съвет, парламент, само в Гледах карикатурата на Кумарници. Да. Много добра. Задръжте младите в България. Много добре. Всички са някакви усмихнати, готини. Здрасти. Да. Днес е голямо разкарване. А коя пряка ще ги излъжаме точно? Много забавно. Там не пускат на там. Oscar Victoria! Опите ни скаха в сетите му, дете ни скаха. Ние тръгнахме, бяхме на Ваковска, тръгнахме и това време, нали, с такова разстояние кордон ни скаха. Чуваме къде? Напълно към дете си го
Пуснаха ни в крайна сметка. Една част хората са там, другата тука. Венци, целият нашия звук, значи вие сте наред с тук нашия звук. Сега отново се отива към Орлов мост. Хората са се разцепили на две групи. Нещо не научени добре упражнения. Затвориха на две групи хората. Отцепиха ги. Което е пълна глупост, защото няма да могат да удържат този кордон. Да видим какво ще се случи. Пълни погледи. Разстелиха тълпата, разцепиха на две.
Едната група е тука. Другата група е насам. Що ме риташ, бей? Ти сте работи! Не им издържат нервите на някой. Но, нищо. Може би е нормално. Отцепиха на две. Не, на 3 човек. Там има хора, там има хора, и там има хора. И отделно тук има хора. И в момента е така навсякъде има хора. Ми добре, ще седим тук. Бата, ще правим каквото си искаме. Буквално. Какво става, Юли? Зайка... Градиха ли го там, онова? Кое? Да не ги спряха. Един цар с мотора мине и почна да ме рита. Такъв нарочно минава наблизко и подава крак. Много зле, много зле. Ще не го бутнеш? Еми... Да. Но очаквах той да ме рита. А там има ли много хора? Да, те са на 3 групи. Там цялата група е отцепена. От другата страна на това. Ми няма да ги пускат, ама да видим до кога няма да ги пускат. Другите са... сега тръгват натам. Айде, всичките натам. Към центъра на София. По Славейков. Абсолютно, натам всички отиват и готово. Хората отиват натам, между другото. В момента всички хора са отцепени в около жълтите павета зад парламента. Абсолютно всички сме в някакъв квадрат, в който не може никой да излезе. Тук е едната група. Другата група е към Оров мост и третата група се опитва да излезе от периметъра, който е към Шишман. Натам, хора! Хората в крайна сметка намериха излез от тука. Шишман. Не можаха тук да ни блокират. Заобиколихме ги по Аксаков. Go,
някакъв триъгълник, за да спрат всички хора, обаче Пушишман, опашката на коня, ни помогна да излезем и отново към Оров Мол отидем. Как се измъкнаха обаче, видя ли? Да, много яко. Много яко. Срещат ни на Аксаков. Не могат да се справят, до сега ограничават, обаче да видим кога. Ако бяха по-агресивни хората до сега вече да са направили няколко пъти проби във всичките тези кордони от полицаи, но хората само се разхождат. Ела да ми помогнеш, моето момче! Ела бе! Ела бе! Как се погледнеш? Аз тук съм. Продаваме на живо на PlayStation 2.
Ами аз имам всъщност изготвя една. Тук е малко парламент. Както казва Бати Бойко, така става. Бати Бойко зад парламента ще и върху парламента ще е Там почна. Да, парламента не търсят на телевизия. Тогава за така вече става отлично урок, но това ще размисля. Да се ще особено с вас от София. Да. Ето така се правите, това е. Те знаят, че това парламент, той протестират и прокурор. Стари улиците, това е това. Ще е на 100 000. Тръгнаха си. Хората отиват към Орлов мост сега. Да му продавам тук директно в става. Вървим, не става. Казума! Няма край, да си идваш. Ехо, наши идваш. Ехо, наши. Да, така ли е?
Добре, ако можеш, върни малко назад, да държим. Тук има една голяма дупка, която никой не защитава. Ти какво инструкции за нападение правиш? Не! Давам съвети! Здрасти! Здрасти! Голяма разходка днес. Ох, да. Изгорихме 1500 калории. Къде стигна? Ми до парламента, това до президентството. Чак до президентството. Ние бяхме на Кристал, там бяхме блокирали движение. До президентството и после обратно. И ни блокираха и по Аксако. Да, това всички го правихме. Да, то нямаше друг начин. Ама точно сега трябва да се блокира Орлов мост, петък вечер. Да. За най-много шум. Трябва вярно да Еми да, най-големия трафик е днеска. Те по хората ви значи да протестират проблеми. Да, представи. Ако бяхте тръгнали, има по принцип според мене. Не бе, няма да минеш от тук просто, много ясно. Е, тук се блокира това. Опа, е тук всичките. Ей! Е, в крайна сметка пак се блокира Евлой Георгиев. Аз се спъвам.
Все още повече. Видях, че има някакво хора на... Добре, Долу BTV! Очевидно припознават BTV като държавна информационна агенция. Айде, тръгват пак майче.
Георгиев е блокиран.
Това на подстава. Обаче от една страна. Абе, най-ти, къде ти толкова? Get
Софийские мишени! Геше, винаги на правилното място. А? Вика, винаги на правилното място. Имаше ли Василия като? Не видях. Честно дума не видях. В смисъл не бях на място. Добре, там не са ги дигнали още. Още ли снимаше? Здрасти, а? Още ли снимаше? Мани, да, на 6% съм. А? Аз съм на 7. Това батерията ми е единствено, по което се свърши. Picture in picture. Picture in picture. Да, бе, знам го. Нищо предаваме на живо тук. Да, дай пак кажи. Така. Сега ли да е? Сега ще ние да разходахме до долу. Много хора
Никой не е. Майко, всеки повече такава му дори. Тя американски.